Окей, днес ще направим един таро спред с 3 карти. Ето ги картите. Ето е кутията. Като цяло това е общо взето обикновеното таро, мисля, някакво първото таро. Чета таро от около месец, като ми подариха тези карти за рождения ден. Така че бих казала, че съм доста сигурен авторитет. Преди малко гореше една индийска пръчка, така че тук мирише на втора употреба в момента. Но като цяло може да се приеме, че енергията в стаята е пречистена. Но за всеки случай ще запаля тази свещ за по-голяма правдоподобност. Цяло е много хубава свещ. Мирише много леко, което ми харесва. Мен ме боли главата от всичко, което мирише някакво по-силно от чай. Така че да, нека бъркаме картите. Аз съм надаскал след около 20 минути. Ще няма проблем. Ще го направя бързо. 3 карти. Минало, бъдеще, настояще. Цяло за деня. Ето да видите как ги бъркам. Обичам да ги разбърквам така, за да се получават обратни карти, въпреки че не ми харесва да чета обратни карти, защото повечето пъти е малко тъшак, но живота не е само ручейчета и рекички, така че бих казал, че за реализма на ситуацията това е подходящо. Окей, мапкам. Днес като цяло имам математика. Избрах да не направя нищо по въпроса. Трябва да преговарям някакви неща. Но сигурно не са важни. Ако не съм го усетила, значи не е важно. Според мен. Да, това е много сложно, между другото. Не знам. Боже. Окей. Малко, почвам да бъркам. Окей. Така, имаме минало. Това е обърната 8 жезли. Няма да лъжа, не съм сигурна какво означаваха и също какво значи, че са обърнати, защото не сочат към вас. Сочат към мен. Като цяло и не съм сигурна дали като чета на някой друг има значение, дали ако сочат към мен пак се брои се едно с правилно обръщане. Но според мен е важно дали сочат към вас, така че да. Окей. Имаме обърната 2 чаши. Това е за настояще. И нека видим. Oh fuck. Развалих си мъни спредано в момента. Да, един таро мъни спред. Ето, изберете си карта. Не можете, аз ще избера. Рицар на пенталките. Окей. Бих изкарал още може би една-две карти, може би за съвети. Нещо такова. Надявам се да се падне, може би някой главен аркан, защото не знам тези карти какво общо имат една с друга. Малко са ми неясни в момента и май ще трябва да направя пауза, за да ги проверя. Добре, може би ще ги проверя и после ще извадя още карти. Окей, значи първата карта, която е за... Боже, те са наобратно, няма значение.
са 8 пръчки, обърната 8 пръчки. В принцип тази карта означава някакво движение, някакъв прогрес напред. Но понеже е обърната, означава може би в миналото са поставени някакви градежи за нещо, което надеждата е да се развие нещо в бъдеще, но някак си има изчакване, има стагнация, има някакъв забавяне, обратното на прогрес, регрес, някакъв регрес даже, стоене на едно място, застоялост. Ако може би това е започване на нова работа, може би нов бизнес, нова връзка, защото следващата карта, която е за... следващата карта, две чаши, това е карта, която, нали, обърната нагоре, е свързана с баланс, започване на нови връзки. Ето го, нали, лъв има, което е символ на все едно контрол, на сила, на баланс. Така че тук виждаме един дисбаланс, може да означава, че може би в миналото започнатите връзки или нещо подобно. В момента първо среща забавяне, някакъв стоп и накрая и край, което може и да не е лошо нещо, може да означава, че може би така трябва да се случи, за да може рицаря на пенталките пентаклите. Аз не мога да чета. Но рицаря на пентаклите. Казвам пенталки от някакво един месец. Но да, рицаря на пентаклите, рицарите общо взето и във всичките карти означава поемане на някакъв ход с сигурност, с дори агресивно нападане, свързано и, нали, пентаклите са свързани с материални пособия, така че може би в момента тази трудност, която се вижда във връзките, в бизнес връзките, последвана от положените основи, които лека по лека, вместо да се разрастват, се разпадат и следват до този разпад. Но накрая могат да доведат до ново начало, някакъв градеж, поемане на... Ето тук може да се видят като цяло има полета, нали, поля, които не са осяни все едно, така че може би почва нов сееж, засява се нещо ново, може би, нали, следствие този градеж, тази стагнация ще се обърне и ще се превърне в някакво движение напред, прогрес, застрояване на нови връзки, бизнес, учение, може би нови уроци за живота, може би желание за живот, жажда за живот. Но нека видим, аз бих извадила една карта за кеф, за да кажем, може би за някакъв съвет. Карта съвет, окей. Така. Това е 7 пентакли. Това е много хубава карта. Общо взето мога и да я навържа с тази.
както и казах, нали, засяването, което се случва, вече се изобразява в тази карта. Този младеж е засял своето лозе и в момента чака то да озрее и да му даде тези блага, които носи търпението от работата и изчакването. Той не е сигурен, няма сигурност, че нещата, които се положат, нещата, които се засеят, ще порастат, но той има търпение и това търпение се възнаграждава. Така че аз казвам, въпреки сегашните трудности, които може да има, трябва да се продължава напред, да се засява ново, да се махат плевелите, да се остава време да диша човек, градината да диша, да може да расте. Да.